Намираме се в Академията на LG в София, булевард Цариградско шосе 115. Тук в залата са изложени всички последните постижения на климатичната техника от LG. Да обърнем внимание на термопомпата, въздух-вода. Ето го външното тяло, 12 кВт. Тук имаме външно тяло 9 кВт. Машините са отворени, за да може да се разгледа какво съдържат. Термопомпите на LG са едни от най-конкурентните на пазара като цена и качество. Тук виждаме отворено външно тяло на термопомпа 12 кВт, въздушно охлаждана, въздух-вода. Това е вътрешния блок. Виждате, размерите са като обикновен газов бойлер. Тук имаме бойлер на LG с две серпентини. Към него може да се подвърже подгряване от термопомпата и на долната серпентина подгряване от слънчеви колектори. Това е отвореното вътрешно тяло на термопомпата LG ThermaV. Имаме централен контролер, топлообменник фреон вода, помощен бойлер, електрически проточен, който се включва при минусови температури. В смисъл под минус 15 градуса, под минус 20, почва да подпомага работата на външното тяло. И циркулационна помпа. Това е цялото устройство на вътрешното тяло. Външното тяло е по последните достижения на техниката. Имаме инверторен компресор. Управляваща и силова електроника. Без преувеличение може да се каже, че са най-надежните в класа си. С много нисък шум на външното тяло. И с ниската си цена са най-добрите на пазара за момента.